wanna touch the sky, if you wanna hide or fly, you just need to close your eyes. Until the sun will rise, we will rise. Keep the music in your mind and let it. Георги, задушавам се! Динко, ти ли си? Какво правиш вътре? Сега да пуша, бат Георги! Къде я взел? От Лена Магдалена. Къде я срещна? Пите ми паднаха долу, да. Динко, я да вземем. Ко? Не. Динко, айде излез, ще ти дам 20 стинги. Айде. Динко! Животът е пари, мани. Айде. И години жени. Излез да се разберем всяка мъжа. Айде. Животът е пари, мани. И години жени. Като мъже. Пак Георги, какво е там ну бе? Кон! Кон бе, кон! Коньой! Ана! Ей, Динко, виж що? Добре бе! Мак Георги, студено бе! И аз съм отседил. Опа! Отвори веднага да ти видя водомера. Пламене ти! Шана, стоп, ма паднаха пъхове. На пухлица, те такива. Такива като котка. Те такива, не те ни Виж краката ми коста. Той е обратен, да знаеш. Аз купих себе, вие сега и двамата ще го правя. Улема ли? Виждаш ли да не? Чай, че пустаха. Съм като им звънам за това. Мащо. Знаеш ли, бе? Ей, глупак. Кон, бе, кон. Куньой, бе. Еми, гей го, той го. Аре, цока, стана ли?